В Ход свободен продължаваме нататък с наближаването на 14 февруари и с така последните стряскащи проучвания за това, че все повече се увеличават необвързаните хора. Решихме да потърсим мнението на експерта в лицето на Радослава Карамихалева, която най-вече свързваме с матчмейкинг, клуб R и с повече от 15 години в тази сфера, над 25 000 участници и над 100 събития ежегодно. Така ли? Радослава, здравейте! Да, здравейте, благодаря за поканата. Точно така е. Цифрите са правилни, които цитирахте. Преди да започнем с вашия коментар по темата, ми се иска да ви попитаме за тези повече от 15 години, 16, ако трябва да бъдем точни всъщност, колко двойки събрахте? Ние сме ги изчислявали приблизително, защото в матчмейкинг си знаем точно процента на хората, които сме обвързали. В другите събития, които правим, бързи срещи, партиите за запознанства, игри за запознанства, там нямаме обратна връзка от участниците, не ги преследваме да ни кажат. Да. Но има английска статистика, тъй като в Англия много отдавна се правят такива събития, доста по-отдавна, отколкото в България. Проучването в Англия сочи, че на всяко едно такова събитие тип бързи срещи има по една дългосрочна връзка тип семейство, което означава, че на фона на нашите над 1100-1200 проведени събития, ние трябва да сме събрали повече от 1200 двойки. Wow, като се добавят и партитата, които правим, значи може би са 1500, бог знае колко, но са много, наистина много. Да, това е чудесно и всъщност има смисъл в това, което правите. Да кажем, защо, тъй като така и аз прочетох едно проучване последно време, а и по мои наблюдения от обкръжението ми, има доста хора и този брой всъщност нараства, доста необвързани хора. Сега дали това се дължи на страх, да кажем, от обвързване или поредно разочарование, или пък от това, че предимно при дамите всъщност е независимостта и съответно тя води до високи изисквания за партньора, или пък промяната в възприятието изобщо за брака в днешно време. Какви са според вас причините? Според мен причините са много. Все повече внимание се обръща на тази група на необвързаните, тъй като там протичат специфични процеси и специфична динамика, която, за съжаление, в България все още не се изследва. По цял свят в развитите държави се провеждат такива проучвания на необвързаните хора. Някъде ежегодно, някъде на по-дълъг период от време. По тази причина ние стартирахме в края на миналата година също едно проучване на нагласите на необвързаните в България, тъй като статистиката е категорична. В Европейския съюз между 2015 и 2024 година ръста на необвързаните се е увеличил с почти 17%. В България съответно цифрите са подобни. По данни на Националния статистически институт, ако през 2011 година броя в статистиката ги наричат едночленни семейства, едночленни домакинства е бил 930 хиляди, то за съжаление през 2021 вече са 1 милион, малко над 1 милион. Което е доста, да. Домакинствата, в които хората живеят сами. Тоест, делът на хората, живеещи сами, се покачил с 5% в рамките на тези години, което никак не е малко. Тоест, необвързаните хора, все пак, тук говорим за и необвързани хора, които са загубили партньор, но няма значение, те пак са необвързани. Да. Делът се покачва, затова си мисля, че и съм убедена, че това, което ние правим, има смисъл, защото това е една все по-голяма част в обществото ни. На вашия въпрос за причините, причините са много и са комплексни, както това, че материалният статус на хората се повишава и съответно жените могат да
сами да отглеждат децата си, нямат нужда от мъж до себе си, както е било, да речем, преди 100 години. Било е немислимо жена сама да може да се справи с това. Така и желанието на хората да пътуват, да се развиват като в кариерата си. И може би точно на това се дължи и факта, че в рамките на 20 години възрастта за първо сключване на брак се покачва с 6 години, което е доста стряскащо. Тъй като ако през 2000-та година средната възраст за сключване на брак при мъжете била 27, то през 2021 това вече е 33 години. При дамите съответно от 2000-та година средната възраст за сключване на брак е била 24 години, през 2021 това вече са 30 години. Говорим за някакви много съществени промени в демографията на необвързаните. Да. И така по повод и на това проучване и това, което чухме, няма как да не ви попитаме и от работата ви, разбира се, от срещите ви с всички тези хора. Матчмейкинга в тази посока може ли и докъде всъщност помага и колко хора, очевидно е, всъщност вие казахте, че сте събрали над 1200 двойки, 1500, но има ли хора, които все още са скептични всъщност към матчмейкинга изобщо? И как той помага всъщност в намирането на партньор? Да, за наша радост, когато стартирахме преди 15-16 години, това беше изключително странно за България. Хората гледаха, сблъсквахме се с доста висока доза предразсъдъци. Смея да кажа, че ние сме първопроходците в България и направихме така, че това вече да се нормализира, да е един съвсем приемлив начин за познанство, за срещане на партньор. Въпреки, че все още не е съвсем наложено в обществото ни. Но да, това е начин, първо, че не сме го измислили ние, отдавна в държавите, в които с нашия начин на развитие е ясно, че хората, които са ангажирани, които са отдадени на кариерата си, разполагат с малко свободно време, обществото има все по-високи изисквания към един млад човек в работоспособна възраст, съответно той няма достатъчно свободно време. И в този смисъл матчмейкинг е мястото, където човек може доста оптимизирано да се запознава с хора, които отговарят на неговите критерии, без това да му отнема прекалено много време. Да. И факт е, че интереса към този тип събития, не е само към матчмейкинг, към другите формати, които провеждаме, бързи срещи, партията нараства, което означава, че хората вече оценяват, че това пести време и по-целенасочено позволява да се търси партньор. И всъщност виждат, че има, как да кажем, надежда или смисъл, да, както споменахме. Може ли човек всъщност така, осланяйки се на матчмейкинга, на тези спид дейтинг, бързи срещи, може ли да попадне, без да иска, в някакъв такъв капан, романтичен капан или нещо, или това е абсолютно невъзможно? Капан имате предвид някакви измами, както е в приложенията, тези с камерите, които са ли? Да. Това е големия плюс на събитията, които ние провеждаме, че първо за всяко едно от нашите събития се изисква регистрация с личните данни на хората и ние проверяваме лични карти, за да знаем, че хората, които участват, са хората с реалната си самоличност. Да. Второ, всяко едно такова събитие е модерирано от нашия екип. И не сме имали оплаквания за нещо подобно и мисля, че е трудно да се случи, докато точно обратното в сайтове и приложения за запознанство. Не, че това не са работещи начини за търсене и срещане на нови хора. Аз в никакъв случай не отхвърлям нищо от целият спектър на начините, по които хората могат да се запознават, но там няма гаранция дали хората участват с истинската си самоличност и кой какъв е. При нас всеки, който се включва в събитията, се съгласява с общите условия, в които е записано, че този човек заявява, че де юре и де факто е необвързан,
докато в сайтовете няма кой да ни гарантира това нещо. Да, така е наистина. И приложенията най-вече. Аз казвам сайтове, но то вече най-вече хората се запознават чрез приложения. Да, сайтовете ще, според мен, вече са с замираща функция. Тези, които се запознават. Да. Сега и в навечерието на, казахме, празника на влюбените, всъщност предстои и поредното ви събитие, на което очаквате горе-долу колко хора? Около 80-90 човека очакваме. Равен брой мъже и жени ще бъдат, тъй като по принцип, може би една специфика от кухнята да цитирам, в различните възрастови групи динамиката на записванията е различна, тъй като това партия, което ще се състои утре, е в най-младата ни възрастова група. Там момичетата се записват в последния момент, но вече на финала почти се изравниха броя на записаните мъже и жени участници, така че... каква е най-младата ви възрастова група? Най-младата, за която провеждаме, е от 24 години нагоре. Аз питам Да, защото все пак, визирайки най-младата възрастова група, може би хората нямат всъщност проблем с намирането на партньора, но пък никога не се знае за това. Да, по принцип, когато стартирахме, започнахме да правим събития от 30-32 години нагоре, защото така е. Начина на живот на хората, които са от 18 до 30 годишна възраст е доста по-различен. Нали, те сменят различни среди. Да, динамичен, различен. Те сменят различни среди. Гимназия, университет, първа работа, втора работа, допълнителни квалификации. Постоянно са в кръгове, в които срещат нови хора. Докато това се променя след навършване на 30 години, когато човек започва да води по-ограниченост към социални контакти, живот и се фокусира върху кариерата си. Но факт е, че с течение на времето ние успяхме да разширим и горната, и долната възрастова рамка на нашите събития, защото постоянно имаме запитвания. Даже аз съм много щастлива, че към нас се обръщат включително и 70 годишни хора, които си търсят партньор, както и 22. Примерно имаме запитвания от 18, 20, 22 годишни хора, което означава, че това става приемлив начин за запознанства за хора на всяка една възраст. Така е, наистина, Радослава. Пожелаваме сега на това събитие, което организирате, всъщност от тези 80-90 човека, да бъде максимален брой двойки, тези, които ще си тръгнат от събитието с партньор до себе си. Пожелаваме ви да бъде страхотно и ви благодарим за това бързо включване в ефира на Радио Пловдив. Радослава Карамихалева, експерт във връзка с партньорските взаимоотношения и матчмейкър. Сега продължаваме с музика, виц на деня и новините в 14.